Намираме се в кабинета на председателя на 44-то Народно събрание, господин Димитър Главчев. Здравейте, господин Главчев. Здравейте, господин Крачунов. Господин Главчев, за вас вашите колеги казват, че сте човек, който е балансиран и успява да мине през всички конфликтни ситуации, в които попадне, без да претърпи щети. Вярно ли е това и до каква степен се отнася за вас? Аз благодаря на оценката на колегите, че така изглежда, но така или иначе всеки, който преодолява или преминава през някаква конфликтна ситуация, няма как да не претърпи в личен план някакви щети. Въпросът е те да са по-малко и всъщност щетите за другите да изглежда, че са незабележими. В крайна сметка, може би това имат предвид уважаемите ми колеги, но така или иначе благодаря. Това си е оценка, тъй като ролята на председателя на Народното събрание именно да бъде балансьор. Той по-скоро е модератор на това, което се случва в пленарна зала. Има зададен ред, който се спазва. Приема се ред за работа на Народното събрание за всяка една седмица, която именно е по предложение на председателя. Всъщност днеска до 6 часа именно трябва да предложа такъв ред за работата през тази седмица. Добре. Вие бяхте председател на анкетната комисия в миналия парламент, която разгледаше въпроса за снемането на депутатския имунитет на Волен Сидеров. По какъв начин сега съжителстват ГЕРБ и Атака като коалиционни партньори, като се има предвид предишните отношения? Няма как отношенията между коалиционни партньори, в случая между ГЕРБ и Атака, да се определят само от това, че аз съм бил председател на временна анкетна комисия, която е разглеждала имунитетите всъщност и на двама колеги, не само на председателя на партията Волен Сидеров и на заместник-председателя Десислав Чуколов. Ролята обаче на тази комисия не е като да има разследващи функции, да бъде съд, прокуратура и така нататък. Единствената й функция е просто да се разгледат обстоятелствата и да позволи или не да позволи на прокуратурата да продължи своите действия и след това евентуално съда да се произнесе на база на фактите, които са предоставени. Така че това е ролята на анкетните комисии в парламента. Именно такава функция изпълнихме. Да ви призная, малко след като приключи работата си анкетната комисия, нашите отношения също са били съвсем нормални и колегиални с колегите Волен Сидеров и Десислав Чуколов, каквито са били и преди работата на тази комисия. Ще продължа ти, господин Главчев, добрите отношения и баланса между Обединени патриоти и ГЕРБ да се запази през следващите години? Това не мога да прогнозирам, но към момента ние сме коалиционни партньори. Това е една стъпка повече от предишния парламент. Ако си спомняте, тогава те бяха само партньор, който подкрепяше управленската програма, а пък тогава ние бяхме в коалиция с Реформаторски блок. Така че ние се познаваме. Две години сме работили в 43-то Народно събрание, добре смятам. И сега има, още един път казвам, едно стъпало нагоре, вече сме коалиционни партньори. Как ще продължат отношенията ни, аз не бих могъл да прогнозирам, но към момента те са си нормални отношения, както между коалиционни партньори. Дано останат и такива в рамките на 4-годишния мандат, за да имаме едно устойчиво и правителство и управление, което да изпълни целия си мандат, предвиден по Конституция. Впрочем, това е записано и в нашето споразумение. А още по-хубаво би било да се запазят добри отношения и отвъд този мандат. Господин Главчев, Българската социалистическа партия увеличи двойно своето присъствие в парламента. Със сигурност дебатите ще бъдат много по-бурни в 44-то Народно събрание, отколкото в предходното 43-то Народно събрание. Как един дипломиран счетоводител като вас с икономическо образование ще се умее да съхрани мира в пленарната зала? Образованието в крайна сметка няма кой знае какво значение, тъй като ако се върне назад в историята на парламентите на България, юристите, които по презумпция се смята в обществото, че най-добре биха могли да се справят с председателството на законодателния орган, и сигурно е така, не са повече като брой, като процент, ако ще, да то е едно и също в случая, не са повече от тези, които не са били юристи, и много от тези, които не са били юристи, са се справили много добре, както и много от юристите са се справили също така много добре. Така че всъщност състава на
на парламента се определя от български избирател и от този състав се предлага председател на Народното събрание, чиято роля е повече, ако се върнем в началото на разговора, повече на балансьор и на човек, който спазва правилника и осигурява нормалния политически дебат в пленарна зала. И може би по-скоро трябва да следи да не се излиза от рамките на добрия тон, като наистина в по-голяма степен трябва да се следи да се спази духа, както обикновено на закона, отколкото точно буквата. Но има едни моменти, в които се вижда, че тръгват нещата в определена посока, и когато тя не е добра, би трябвало да се намеси председателстващия заседанието, независимо дали е председател или заместник-председател на Народното събрание. Така че образованието, това да си юрист, при всички случаи помага, но пък ако не си, не пречи, стига да си спазваш добре задълженията и да следиш диалога, политическия диалог, който е в пленарна зала, да протича в рамките на правилника за организация дейността на Народното събрание. Господин Главчев, имаме нова ситуация на конфигурация на управляващо мнозинство. В миналия парламент имаше една малка бутикова партия ДСБ, която рекетираше премиера и правителството за определени назначения, определени сделки. Има ли опасност това да се повтори тази порочна практика и в сегашното Народно събрание? Странна беше ситуацията в рамките на миналия парламент. Имаше, както вие казахте, не знам дали е бутикова партия, но имаше партия, представители на партия Демократи за силна България, които в един момент решиха да са опозиция в рамките на управлението, което само по себе си звучи странно, айде да съм сдържан в изказването, звучи странно. Много хора не го разбраха, очевидно и десните избиратели не го разбраха. Десните имам предвид различни от ГЕРБ, тъй като ГЕРБ е член на Европейската народна партия, очевидно център дясно позиционирана политическа сила, така че и казах за останалите представители на дясното политическо пространство. Симпатизантите не разбраха или разбраха, че не трябва така да се постъпва в крайна сметка, както постъпиха техни представители в предишния парламент, в резултат на което и видяхте какво се случи. Няма представителство в парламента на различни от ГЕРБ десни политически сили. Така или иначе обаче ГЕРБ е ясен представител на център дясното, така че ще се опитваме ние да представляваме в пълен обем всичките десни избиратели. Господин Главчев, грешка ли беше решението на премиера Борисов да издигне Цецка Цачева за президент? Продължава този въпрос още да се тълкува в политическите среди. Първо, решението беше на изпълнителната комисия на политическа партия ГЕРБ. Бяха разгледани тогава няколко кандидатури и се смяташе, и аз продължавам да смятам, че това е била най-подходящата тогава кандидатура, защото при всички останали случаи щяхме да минаваме през избор на други политически лица, които са били в друго свое качество избрани. Ако имате, айде да кажем, нали, кмета Фандъкова трябваше да минеме през избори за София, ако беше Митко Николов, избори в Бургас. Томислав Дончев също беше хипотеза за такава кандидатура. Там пък знаем, че на него се разчита много за европейските фондове и въобще в този ресор да работи. И като цяло, като заместник на премиера Борисов в изпълнителната власт. Така че след този анализ, който беше направен, се прие, че най-правилната кандидатура е кандидатурата на госпожа Цачева. И аз продължавам да мисля, че не само, че не е грешка, че това е била най-подходящата кандидатура тогава за президент. Но очевидно, че нашите виждания на ГЕРБ са се различавали от болшинството избиратели в България, в резултат на което имаме такъв избор. Но нека не пренебрегваме и факта, че в тези избори наистина всички или почти всички бяха срещу ГЕРБ. Нямаме такова представителство да можем да играем на точно такъв чист тип мажоритарен избор, при който да сме сигурни в победата. Така че кандидатурата на госпожа Цачева в никакъв случай не смятам, че е била
грешка, дори от дистанцията на времето, както сега ми задавате този въпрос. Какво попречи на Цветан Цветанов да стане за втори път министър на вътрешните работи? Кое го спря? Ами той самия каза, че работата в парламента е много важна и действително той в 43-тото събрание свърши изключително много работа като председател на парламентарната група. Осъществяваше и много полезен диалог в рамките на парламента, което беше признато и от всички шефове на парламентарни групи още в предишния парламент. Казаха, че много добре общуват с него. Очевидно, че и той се чувства много добре в тази си функция. Не, че като вътрешен министър не би се чувствал, но пак е партийно решение той да се занимава с делата на партията в парламента. И той доказва, че се справи в тази си роля много добре. Вие казахте в началото на нашия разговор, че отношенията Патриоти и ГЕРБ, нали, се надявате да бъдат дълготрайни. Ще издържи ли правителство според вас предначертаната идея за 4 годишен период на управление? Аз пак ви казах и за това, че в коалиционното споразумение дори е разписано това задължение и на двете страни. Така че не виждам причини да не се реализира пълен управленски мандат. Сега погледнато абсолютно няма никакви причини. Надявам се даже с течение на времето и българското общество да се убеди, че коалицията функционира добре, че усеща подобрение в благосъстоянието си, в начина си на живот и това всъщност ще е показател. Иначе всички пък са на едно мнение, че поне до председателството, докато премине, не би трябвало да се клати лодката, извинявайте за метафората, но това го казват и от опозицията. Те самите, освен този приоритет, казват, че има и други национални приоритети, при които биха били склонни да окажат подкрепа. Така че намерението е съвсем искрено и убедено, че трябва да се реализира пълен управленски мандат, за да може и да се усети от избирателите дейността на едно управление в целия му обхват и в целия период, за който е предвидено по Конституция. Добре. Като председател на Народното събрание, вие наблюдавате, имате активно участие във външната политика на държавата. От тази си функция, смятате ли, че достатъчно добре са защитени държавните граници на страната? Ами всички доклади и на службите, които по задължение трябва да преглеждам, говорят за това. Съобщава се, че няма никакъв в момента никаква заплаха, било терористична, било за границите на България, също така, което няма и мигрантски натиск, което означава, че границите са добре охранявани и службите работят добре, което ни дава увереност, пък че и българските граждани трябва да се чувстват спокойни на фона на всичко, което се случва наоколо. Виждате, че не само региона на Балканите, който от край време е познато като бурутния погреб на Европа, но и цяла Европа, че и света е в друга позиция. Наистина да не дърпаме дявола за опашката, но България като един оазис на спокойствието в това бурно море наоколо и дано така да остане, а той за да остане така, трябва да ни се окаже помощ и от Европейския съюз, тъй като ние сме външна на граница на Европейския съюз и тази граница би трябвало да бъде защитавана като обща граница на Европейския съюз. Означава ли това, че се успокои ситуацията с бежанците и България не е застрашена от бежански поток? Да, точно това показват и докладите, които представят службите, пък и виждате и по медиите. То не е само до доклади, знаете, доклади каквито и да има, ако действителното положение не е такова, вие медиите ще покажете какво се случва, защото това е ваше задължение да информирате обществеността. Всичко, което ние виждаме, че се случва по българската граница, показва, че в момента ситуацията е спокойна, т.е. означава, че работата е добре свършена, което не означава обаче, че не трябва да се полагат усилия, за да се предотврати евентуален натиск, т.е. да се спре и да се отговори по съответния начин в рамките, разбира се, на всички регламенти, които са в световен и в европейски мащаб. Господин Главчев, кои са най-важните уроци, които вие сте от 8 години в политиката, които научихте от Бойко Борисов? О, много, много, много уроци съм научил, но най-вече той, основно негово качество е да бъде много търпелив и много да слуша хората. И тогава да взима решение. Това
Още мога да изброя други качества, но това са основни качества. Наистина, много се вслушва в хората, обсъжда с тях, когато има проблем, винаги, когато някой иска с него да говори за съвет, ако щете, или да си постави проблем, той го изслушва. Няма сигурно друг министър-председател или политик, дори бих се замислил дали има такъв, който винаги да отговаря по телефона на който и да му се обажда, може би не в момента, но по-късно да връща обаждане. Аз поне не познавам такъв, включително и критиката и към мене, тъй като има повиквания, на които не знам кой се обажда, но може би поради тая причина не дигам или не съм във възможност да отговоря на това повикване, но от хората и от политиците, които познавам, да отговаря на абсолютно всички повиквания на неговия телефон, аз не познавам такъв, но той говори не само и по телефон, той приема и почти всеки човек, който има някакъв проблем, се среща с него и това е неговата сила. Той е много, много сред хората и знае техните проблеми и затова и ги решава. Освен всичко друго, да, не познавам и друг, който толкова бързо да решава проблем, и то на обикновените хора. Последният пример, ако си спомняте, с каратиста в Суботица ли беше, в Сърбия, който пострада и веднага беше транспортиран тук за лечение. Има много такива примери. Просто сега се сещам последен такъв пример. И другото е да държи много на думата си, но това са и повече, даже не са и политически качества, това са просто чисто човешки качества, но те помагат много в политиката, ако ги притежаваш. И накрая на разговора да ви попитам, вие от няколко седмици сте в нова ситуация, охраняват ви служители на НСО, а иначе обичате да карате велосипед. Как в една такава ситуация успявате да реализирате вашето хоби? Ами, да ви кажа, това е най-тежката промяна. Иначе работата съм я вършил и когато госпожа Цачева беше кандидат за президент, тогава чисто работата на председател на Народното събрание, благодаря и на колегите, с които и тогава работихме и сега, я вършихме по начин, по който очевидно сме се справили добре, за да продължиме да я работиме сега и да са ни оказали това доверие. Всъщност най-тежкият момент е тази загуба на свобода. И това не е полза, съвсем, съвсем искрено говоря. Много се променя живота, когато те охраняват от НСО, но пък от друга страна трябва да влезеш и в съзнанието на човек, който си върши работата. Те не го правят, те не охраняват персоната Димитър Главчев, те охраняват председателя на Народното събрание, който и да е той. Съобразявам се с много от нещата, които съм правил преди това, за да не ги натоварвам, тъй като, още един път казвам, те имат набор от правила, които спазват при охраната на всеки един представител на държавната власт. Така че напоследък избягвам да карам колело. С това се съобразявам, но ще намеря някакси начин да стане така, че пък и да не дразна останалите, тъй като то ще бъде интересно приключение в Южния парк, където обичам да карам колело събота и неделя, ако с още няколко човека карам. Не знам, но за сега го избягвам само по тази причина. Ще намеря някакъв начин да не ги затруднявам и тях, и аз да си запаза начина на живот в рамките, на които е възможно. Да, благодаря, господин Главчев, за това. Успех ви пожелавам.